В Германия са изградени две успоредни електроснабдителни системи. Едната старата, която обаче се поддържа, защото новата не може да функционира сама по себе си. Тя функционира само в условията на старата съществуваща. Старата е бекъп. Старата е бекъп, стоят въглешните, газовите централи, стоят. И като стане по-студено или няма вятър, или няма питейко, и всичко тръгва. Като падне мъгла и няма вятър, двете неща обикновено са в комбинация. Но това и хората не могат да разберат защо ВЕИ-тата излизат безумно скъпо. Защото налагат ти да поддържаш и старата система успоредно с тяхното съществуване. Защото налагат, давам пример с нашите централи, служителите на Контур Глобал да стоят на работа, обаче централата да не работи. Защото ще работи зимата 2 месеца. Да. Ние знаем, че се наложи да работи. И някой трябва да го плаща това. И това някакси хората не могат да го разберат. Нали? Да не говорим за презастрояването с преносни мрежи, нужни за това, че имаш централи вече навсякъде. Нали? Вятърни, слънчеви и така. Процесът е обратим, ако политически се вземе решение, че той трябва да бъде обърнат. Защото инфраструктурата я има, тя не е изчезнала.